Много ми жал за нас двата. Исма, аз не мога да те разбирам тебе. Ако тебе нафтата не ти прави щастлив, мен ме прави много готин. Браво. Този доктор папа за нещо излагана, той да знаеш. Аз не му вярвам. Той е мошенник. Само парите да вземе. Как те ще казва, че ти дете не можеш да имаш? Ти. В крайна сметка трябва да спаса с нещо друго, не с тебе. И без той такъв косъм мъж на газа. Бенински, де си взел да плачеш тук? Как ще имам, аз го бръснах. Привет, земляни! Ой, билятовско като... Аз съм извънземна хуманоидна форма на живот. Нашата цивилизация е почти пред пълна гибел и се нуждаем от вашето ДНК, за да може да се мултиплицираме. Ама... Хамароид в живота си. Амбо, телепортер му. Спонжоб. Не, не сме земляни. Ние сме обикновени бангали сме. Тук ни нормални хора. Да. Изпратен съм с мисия